Нещо, което много искате. Нещо, за което в частност копнеете, прекрасни хора, идва към вас. То ще се сбъдне. И ми е много любопитно какво е то. Затова, нека да видим малко повече информация през тарокартите, какво ще ни кажете за тази ситуация, какво точно да очаквате и как да се подготвите за него. На първо място мога да ви кажа, че това е нещо, което ще се материализира за вас като възможност. Нещо, което ще дойде от някого и имам усещането, че това е някой, който вие познавате. Тоест това може да е личност от вашето минало, човек с когото може да сте си говорили за тези мечти, нещо, което сте искали да направите заедно. И виждаме, че това е ново начало, което е обвързано с много страст. Определено то идва от сърцето ви, идва и от сърцето на тази личност, за която говорим. Изглежда, че това е някого, с когото обаче сте загубили връзка от много време и някак си отново ще се свържете. Този човек ще ви даде възможност наистина да сбъднете нещо, което ще ви направи много щастливи. И е много важно да уточня, че тази личност идва някъде още от детството ви. Както ви казах, това е нещо, за което сте си говорили, нещо, за което сте мечтаели заедно, нещо, което сте обсъждали и сякаш сте сключили някакъв пакт или някакво обещание, с което сте си потвърдили, че ще си го припомните един ден и ще го направите. И както вече казах, това е нещо, което ще ви донесе много щастие, така че го очаквайте. Виждам обаче и че ще бъдете много объркани, защото сякаш живота ви в момента по един или друг начин не ви позволява да живеете в тази мечта, която имате. Защото изглежда, че това предложение, което ще дойде от този човек е нещо, което е важно да направим сега. Ще го осъществим ли или не? Нека да го решим веднага. Имаме много малък и тесен прозорец. И то ви обърква и разстройва, защото вече сте изградили живота си около нещо. Тоест, вие вече имате своята реалност и не знаете как бихте могли да го интегрирате. Но е много важно да запазите спокойствие и да действате бавно, за да го обмислите. В този смисъл, както казах, бързайте бавно, защото ще можете да инвестирате и ще можете да правите и двете неща едновременно. Но може би по-важното от двете, което е, ще сбъднете желанието си. Въпреки всичко виждам да хванете тази възможност и да я материализирате по възможно най-добрия начин. Сякаш ви е необходимо малко време, за да осъзнаете колко много потенциал има идеята. Но пак държа да ви кажа, че това е успех, който ще поженете. Заедно с този човек можете да му се доверите. Доверете се най-вече на себе си. Доверете се, че можете да изпълните всичко с лекотата и грацията, която имате в себе си. Но не се отказвайте от мечтите си. Вие го заслужавате и го можете. Ако имате нужда от лично таро четене с мен, можете да си запазите такова през уебсайта ми abundantkiko.com или някои от методите, изписани на екрана. Благодаря ви за отделеното внимание и гласуваното доверие, прекрасни хора. Можете да ме последвате и в останалите ми социални мрежи, както и бързо и лесно да си запазите час с мен през уебсайта ми или другия метод, изписан на този екран.